Мислиш си, че си сам под пороя от негативни заглавия. Войни, инфлация, поскъпване, съкращения. Всеки ден същата доза несигурност. Вътре в теб се заселва тиха паника. Започваш да живееш в утрешния ден. Той още не е дошъл, но вече те плаши. Страхуваш се как ще свържеш двата края. Какво ще сложиш на масата? Дали утре изобщо ще имаш работа? Това е капан. Страхът те блокира. Спираш да мечтаеш, спираш да живееш и преминаваш в режим на оцеляване. Не търси сигурност в свят, който по своята същност е нестабилен. Исус знаеше това. В проповедта на планината той се обърна към хора със същите съкрушени очи. Каза им да не се безпокоят за храната, за дрехите, за утрешния ден. Господ храни птиците в небето. Мислиш ли, че ще забрави своите деца? Има една истина, която лекува. Търсете първо Неговото царство и Неговата правда. Всичко останало ще ви се добави. Това не е просто цитат. Това е позиция на власт. Спри да скролваш през хаоса. Спри да бъдеш жертва на новините от 2026 година. Твоят призив не е да оцеляваш. Твоят призив е да управляваш чрез вяра. Когато поставиш Неговото царство на първо място, притесненията губят силата си. Вземи обратно духовния си авторитет. Излез от парализата. Започни да служиш. Ти си проводник на царство, което инфлацията не докосва. Спри да оцеляваш. Влияй.